Добро утро на всички, които са решили и те да станат към 6 часа. Аз не исках това да се случва, но така се наложи, тъй като вчера за ролята, в която клоузвам, имаше вебинар и съответно доста хора се записаха така на консултация при нас, т.е. трябва да им обърна внимание. Една от жените се е записала за 8 сутринта и аз това го видях вчера към 12:30. Съответно, както може да си представите, за да мога да си направя сутрешното тичане и всичко, трябваше да се стане малко по-рано. Съответно, това, което правим в момента е оправяме сетъпа, който вчера снимахме няколко видеа. Това е лаптопа, това ми е тетрадката, в която се записвам ноутовете. И сега това, което ще направим, е да си направим едно кафе. A few moments later. Лека промяна в плана. Това, което ще направим, имам лостове наблизо на горе-долу 1 км от нас, така че ще тичам до лостовете, ще направя малко сила, малко набиране, малко кофички, малко за бицепс и след това ще тичам наобратно към нас, така че ще направя малко по-хибридна тренировка, за да можем да вкараме цялото тяло в движение. И след това към 8 трябва задължително да съм пред компютъра, пред лаптопа, защото имам селс разговор, който се надявам да затворим. Аз ще ви преведа през моят процес, т.е. ще видите малки части от това как аз затварям клиента и как оборвам възраженията. А ако искате абсолютно всички такива записи, абсолютно безплатно, може да се присъедините към моето комюнити, което е специфично за appointment сетъри, но ще има инсайт и от това как клоузвам, не само това как сетвам митинги. Така че линк за това ще има в описанието. Ако сте заинтересовани и искате да се развивате в Sales и по-скоро в Appointment Setting, това е за вас. Преди да тичаме, естествено задължителен ни pre-workout е малко креатинче с малко вода. Между другото, приятелката ми, тя има YouTube канал, може да последвате и нея, тя се занимава с фитнес, рекламира точно ето тази марка, X-Fuel. И аз не работя с тях и съответно нямам никакъв... Не се досягам с тях по никакъв начин, но това, което мога да направя е мога да оставя нейния промокод в описанието и реално мога да си вземете креатин с отстъпка, като креатина наистина е доста качествен, съответно може да ви помогне с това да си избистрите ума и да градите мускул по-бързо, защото, между другото, само за хората, които не знаят, креатина не само помага с растеж на мускула или този тип физически обвързани ефекти, които има, също така помага и с когнитивната функция, т.е. колко бърз и остър е мозъка. И съответно за Sales това е може би най-важното качество, което можем да имаме, и това е да мозъка ни да чатка, да сме бързи, да премисляме, и всичко това става в доста кратък период от време, тъй като имаме под секунда да чуем въпроса на клиента или да чуем обжекшена, да го помислим вътре в себе си и след това да отговорим. Съответно, да, пийте креатинче. Аз го драй скупвам. Това може би е най-гадният начин да го пиете, просто за мен работи. Не го съветвам на никого. Сега втора доза. Повечето хора пият по 5 грама на ден. Аз искам да пия 10. Sales е ментална игра, но също така Sales е и физическа игра, защото когато тренираш тялото си, ти всъщност тренираш и мозъка си. Затова тренирайте абсолютно всеки ден. Нищо, че аз съм отпуснат в шкембето. Айде, сега ще ви взема с мен да тичам. Най-яката част от това да живееш на морето, може би, е, че мога да се отбиеш просто така и да погледаш за малко. Така че, да. Стигнахме. Лостовете са ето там, но няма как да пропусна тази хубава сграда. Винаги ми прави впечатление. И да, нека се запътим към лостовете.
Лостовете приключиха. Мисля, че добре напомпахме. Няма за жалост да успеем да се топнем в морето. Не за друга, защото сега е 7:33. В 8:00 имам разговор с потенциален клиент и съответно трябва да се покажем, трябва да покажем какво можем и да опитаме да ги затворим. Тоест да им помогнем и следователно да ги затворим. Така че да, ще направя тичането до нас и след това ще ви снимам сетъпът. Добре, ми се майката. Тичане с лостове и после пак тичане толкова рано гадно, но е полезно, така че го правите. Сега ще тегля един душ и трябва да се тъпнем всъщност лаптопа. За жалост, човекът, който трябваше да е на Sales Call, не се появи. Съответно, отделих 30-40 минути просто да запиша друго видео, което ще видите доста скоро и съответно да съм продуктивен, въпреки факта, че човекът не се появи и нямахме този разговор. Има и такива дни. В момента това, върху което ще се фокусираме, е всъщност appointment setting. Ще опитаме да запазим митинг и съответно към края на cold calling сесията ще се включи отново, за да ви кажа какви са резултатите. Ако има митинг, и аз съм сигурен, че ще има, ще ви покажа какво съм направил, за да стигна до този митинг, което би могло да ви е интересно. Stay tuned. Tomorrow. Какво става, момчета? Както ви казах вчера, доста добър ден мина. Не успях да снимам вчера съдържанието, което трябваше да снимам. Просто бях супер изморен. Отидох да хапна с приятелката ми, прибрах се и просто легнах в леглото и заспах. Така че не е имало и секунда, в която съм могъл да снимам. Но затова правим това в момента. В момента е 6:20 на следващия ден. Но общо взето, ако можем да направим един хубав рекап на деня вчера, всъщност занимавахме се с closing и с appointment setting, като в closing затворихме един човек, т.е. един клиент, съответно ще приберем някакъв кеш от тях. Естествено беше с капаро и разплащателен план. Въпросът е, че колкото и сте добри, не винаги ще можете да затворите човека, понякога наистина финансите оказват влияние и естествено други фактори, но най-основно финансите. В ролята ми като appointment setter вчера запазих два много хубави митинга и също така един от митингите, които запазих преди 2 седмици, мисля, че или около 10 дена, вчера се проведе и беше доста добър митинг. Съответно има вариант да купят и компонентите, които искат да закупят, са на стойност между 500 и 750 хиляди долара, което е добре, тъй като моята квота тази година е $500,000. Съответно, ако те купят, де факто съм си изпълнил таргета, което ще е супер. И да, общо взето appointment setting е доста фън роля, защото в крайна сметка това е началото на всеки селсмен към това да бъде по-добър селсмен, защото в крайна сметка в един момент запазваш митинга, в следващия момент ти си митинга клоузваш, в третия момент вече държиш самата организация или си тим лидер или си нещо от сорта. Съответно, селс като цяло е една много готина прогресия за един млад мъж да мине през нея, тъй като е важно да имаш тези стъпалца към успеха и да знаеш, окей, аз ако мина през това, ще стигна до това и ако мина през това, ще стигна до това. И съответно, отново готино е да си в appointment setting, защото това е първоначалната стъпка към това да изградиш много хубава кариера в Sales. Всеки е започнал от това, нормално е, но виждам как просто и при мен в началото, когато започнах с appointment setting, супер много неща ми бяха неясни. Опитах да имплементирам доста неща от американските ютубъри, фрази, cold call opener, email темплейти, DM темплейти. Въпросът е, че когато продаваш на българи или най-малкото на европейци, всъщност това не работи. И аз трябваше лично да го разбера по труден начин, след като си чупих главата и 3 месеца нямах нито един запазен митинг. Не един и да не се е появил, а просто нула. Нито един запазен митинг. И тогава си дадох сметка, че реално нещо друго ми куца. И това бяха просто уменията. И направих така, че просто придобия уменията за cold call opening, за имейл, за копирайтинг. Това е много важно умение в Sales. Да мога да водя разговора, след като човека ми е дал позволение да го водя, да предоставям стойност преди да ги попитам за митинг и също да минавам през обжекшените, като все едно не са обжекшен, а по-скоро като окей, аз не разбирам какво се случва, моля ми обясниш малко повече, добре, окей,
моята гледна точка е това, нали, причината ти извън е това, би ли било безумно да запазим митинг следващата седмица. Примерно, давам ви много бегал и базов пример на това как може да се справите с този objection, но това са някои от нещата, които научих от моят ментор лично и от това, че аз полагах усилията тази една година. Съответно, ако искаш да научиш подобен тип неща и ако искаш да излезеш от дупката, в която си, защото знам колко е гадно да си там наистина, повярвам ми, знам го, все още минавам през това чувство от време на време. Ако искаш да излезеш от там и да се подобряваш в sales, в appointment setting, да стигнеш един ден до closer и до business owner, мога да се присъединиш към групата долу в описанието. Тя е за appointment settери само в България, специфично. Не пускам никакви реклами към нея. Единственият маркетинг канал, по който ще рекламирам, е тук в YouTube. Съответно, всички хора, които ме гледат мен, колкото и малко сте, благодаря между другото за което, ще бъдат в тази група, което означава, че общо взето хората, които ще видиш вътре, са едно изображение на мен, просто под по-различна форма. Съответно ще получаваш постоянна подкрепа, ще получаваш супер много видеолекции и уроци върху това как реално да стигнеш до това да запазваш по минимум един митинг на ден и съответно след това ще има и курс, който ще е как да преминеш от appointment setting към closing, като дори имаме опцията да ти помогне да си намериш closing роля. Съответно, ако това е нещо интересно, ще чакам в групата, а аз отивам да тичам. Така че ви оставям. Чао и до скоро.